И какво става, хора? Добре дошли в Пранквам ден час 2. Днес с Радо ще пранкваме денката. И Радо, какъв пранк ще му направим като за начало? Еми, не знам. Много лош, защото гледай какво ми направи на ръката. Хора, знам какъв. Какъв? Не знам. Сериозно ли? Хора, ще видим след малко, като го измислям. Хора, измислихме с Радо. В момента отиваме до магазина. Кога бе? Ще хвърляме Масяли? Да. В двора може да хвърляме. Да, хора, отиваме до магазина. Трябва да ги напълним. Да. Трябва да идем до вкъщи да ги Да, напълним. купуваме балони и ги хвърляме по него, така че нека да започваме. Мисля да купим 5 балона по 10. Добре, Те да. са по 10. Хора, отиваме до магазина. Ще се видим Има там. и за 20. Има и за 20, които са по-големи, но на нас не трябва Добре. за да се пукнат. Добре, хора, отиваме до магазина и ще се видим там. Хора, понеже Денислав се фърли буклука пред моята къща, аз ще му го фърля в двора. До него... Това е по-гениално и хора трябва да идем до магазина с хлеб. Айде, отиваме вече наистина. Чао. Нема къп. Да, айде отиваме наистина. Хора, преди обаче да направим пранка, първо ще звъннем на майка му да им се оплачем. Това видео е частно, за да не може Денислав да го гледа. Аз съм абонат на него, защото ми е приятел много ясно. И той ми е абонат и затова мога да го виждам. Звъним. Омага. Ще замъглим. Да, ще замъглим. Не дига хора. Еми, продължаваме с пранк. Ако майка му звънни, ще снимам. Продължаваме. Сега, значи ще допълня това с вода, ще го извикаме с Радо. Радо ще стои пред тях и Радо е така ще го улей. Не, Дени, дай ти. Не, Марти ще го улей, а аз може и да снимам. Да, хайде. А трябва да съм... Хора, тук сме. Имаме вещето вода, ама едното не е пълно. Да, хора, в момента говорим тихо, Денислав да не чуе. Ето му е къщата. Хора, тихо. Хора, аз ще снимам, а те и Марти ще улей. Продължаваме тук. Ако ти трябва това ще криза. За съжаление нямам микрофон. Аз сложа субтитри. Давай. Какво? За съжаление няма реакция. Хора, дайте пак да... Хора,
Абонирайте се за реакцията на Дени. После ще ви кажа как е реагирал Дени. Чао! Забравихме да направим един. Ще му го върля, ще го изля пред къщата и ще му го върля пред къщата. Гледайте, почва. Така. Хора, чао, това беше нашето видео. Абонирайте се за реакцията на Дени. Чао! Има трета част, хора. Хора, абонирайте се, за да ви кажа реакцията на Дени. Чао!